Следим как върви изборния процес в цялата страна. Точно преди 9 минути беше даден официален старт на гласуването на балотажа за кмет. С нашите репортери ще следим, разбира се, какво се случва в цялата страна. Поне от включванията, които видяхме в новините, аз не видях нито един гласуващ. Надявам се към този час това вече да се е променило. Василена Гръбчева, здравей! Има ли при теб вече първи желаещи да упражнят правото си на глас? Васи, здравей! Здравейте от столичното 107 основно училище в квартал Лозенец. Мога да кажа, че аз ще съм втората, която ще даде своя глас. Вече има, и беше тук първият гласуващ, който беше и първият миналия уикенд. Очевидно, човекът идва всеки ден първи и открива секцията. Различното този път, ето е машината, тук е и ме чака, за да дам своя глас. Сега ще дам личната си карта на член на секционната комисия, за да ме открие в списъка, след което ще получа картата, с която да дам своя глас. Отново припомням за всеки, който, да кажем, все още не е ориентиран, въпреки че в балотажа няма много избор за кого да гласуваш, избираш между двама кандидати. Образци на бюлетините има пред всяка секция, за да може да се ориентирате. И сега отиваме към машината, за да дам своя глас. Картата се поставя по този начин. Слагате я, изчаквате. Ще ви даде, зарежда се в момента машината, дава ви да изберете за кого ще гласувате в моята секция, за районен кмет и кмет на София. Продължаваме, за да трябва да потвърдите, че това е вашия избор. Избирате за кого гласувате, продължавате към следващия избор. Отново избирате вашия кандидат и продължаваме напред. Тук има, след това се появява едно прозорче, на което да сверите. Дали това са хората, за които искат да дадете вашия глас. Натискате гласуване и изчаквате. Важното е, което ме предупредиха и членовете на секционната комисия, че изчаквате излизането и на двете бюлетини. Не дърпате, не искате да си го вземете по-рано, за да сме сигурни, че всичко е наред. След това взимате, преглеждате. Дали това са хората, за които искат да дадете вашия глас. Взимате картата. Вече мога да ги разделя, нали? Разделяме ги и ги сгъваме, след което даваме на член на комисията, който да сложи печат. Да, вие да не виждате. Ето тук ми подсказват. Сгъваме на две, за да не виждате за кого ще гласувам. Давам за печат тук, нали, при вас. Заповядайте. Сгъваме следващото. Отново ми слагат печат. Взимаме двете бюлетини. Ето виждате, машина, бюлетини. Пускаме първата бюлетина, втората бюлетина и връщаме картата. Това беше, видяхте, за около 20 секунди. Успях да дам своя глас, така че направете го и вие. Васи, благодаря ти за това показно. Действително, я засичах време. По-малко 2 минути ти отне и обяснението, и гласуването. И предвид, че в твоята секция се гласува за два избора имаш, докато на много места ще се гласува само за кмет или за кмет на кметство. Така че действително гласуването е бързо, няма да ви отнеме много време. Не използвайте шанса си да изберете най-доброто за вашия